Shooter, make ready. Shooter, are you ready? Ready. Stand by! С огнестрелни оръжия се занимавам от 8 годишен. Дядо ми беше състезател по спортна стрелба, треньор. Майка ми също. Така че аз се явявам трето поколение. По това време нямаше много спортове с огнестрелни оръжия, но спортна стрелба някакси не беше това, което аз исках. Затова се насочих към изучаване повече на самоотбраната с огнестрелни оръжия. Докато през 2003 година не се появиха група ентусиасти, които да популяризират IPC в България. Те самите не познаваха много добре правилата, така че началото беше трудно, но след около 5 години успяхме да лицензираме този спорт. Бой! Правилата са прости. Отправната точка е търсенето на баланс между скорост и точност. Скоростта измерваме с таймер, който съдията държи близо до състезателя. Той дава командите за старт и за начало. Те са на английски предвид международния характер на спорта. Точността измерваме с попаденията в мишените. Те са хартиени и метални. Хартиените обстрелват по два пъти минимум, в някои различни случаи по един. А металните мишени, докато не паднат. Точките се делят на времето и така се получава коефициент, с който отиваш и в класирането. Всички хартиени и метални мишени се разполагат на зона, която се нарича сцена. Няколко сцени правят едно състезание. Динамичната стрелба развива изключително много култура за боравене с огнестрелни оръжия. Безопасност, хват, модел на изстрела. Качествата са като при повечето бойни спортове. Дисциплина, отговорност, физически качества, един състезател по динамична стрелба трябва да притежава много. Издържливост, скорост, сила, дори паметта трябва да е изключително развита, защото трябва да се запомнят много сцени, много мишени, варианти по които да бъдат обстреляни. Като се замисля, не познавам друг спорт, който толкова много качества да изисква и да развива. Оръжието е извън пръста, извън спусъка, но точно по този начин. Не надолу, не вдигната много нагоре ръката, а точно ето тук, леко отпусната и леко отчупена в лакета. За някои динамична стрелба не е изкуство, но за мен е нещо много повече. Това е философия, която ти показва, че изключително много неща зависят от тебе и ти можеш да ги контролираш и много по-малко зависиш от външната среда. Обикновено хората си мислят, че със стрелба се занимават най-вече полицаи и охранители. Най-малко тях може да видите в стрелбището. Хора с най-различни професии имат интерес към динамичната стрелба. Как попаднах, да, точно всъщност, точната дума е попаднах, защото като всеки един средностатистически
младеж тинейджър, исках да има пистолет, нали, защото момчета по някакви правила обичат да си играят с пистолети. Минах всичките изисквания на закона, нали, изпити и така нататък, и си купих пистолет. Пострелях едно известно време по стрелбищата, научих се, или си мислих, че се научих да стрелям. И огъня изгасна. И по стечение на обстоятелствата с тогашната ми служба се запознах с един човек, който ми спомена, че има и някакъв друг вид стрелба, която е по-динамична, интересна и така реченото IPS или динамична стрелба в България. И от любопитство отидох на някои тренировки с него и се оказа, че всъщност ми харесва. И лека по лека, от два пъти седмично стана всеки ден след работа, ама абсолютно всеки ден, което ме костваше доста ресурс, времеви, финансов и какъвто се сетиш. И просто някакси ми влезе в кръвта и това се оказа явно моето хобби, така да го наречем, защото не съм професионалист. Моята професия има много. Накратко съм работил от хлебар през кофа за Бокук. В смисъл, возих се на машина на тези камионите, които обикарят и събират на Бокука. Беше си работа, може би мръсна, но пък работа. Дълго време, докато учих, стрижах и кучета, т.е. бях фризьор на кучета, но всъщност в сърцето ми остана IT сферата. И като минах след всички тези работи за хоби, почнах да се занимавам като програмист, впоследствие системен администратор, впоследствие се прехвърлих в мрежи, пренос на данни и в момента, за съжаление, работя извън България, което не е много хубаво, но нямам избор. Като консултант в едни от най-големите европейски телекоми. Всеки успех важен. Не мога да определя кой е по-важен от другия, но мога да кажа от кога ми е било, така да кажем, най-приятно. Това беше преди 2-3 години на едно състезание, което е известно за Европа и доста реномирано. Успях да се класирам четвърти наред с големите стрелци, което за мен беше, може би, най-големият успех, който съм успял да постигна с времето, което мога да заделя и тренировките, които полагам. Не е задължително да правя излишни супер подготовки, при положение, че това нещо за мен е повече хоби, тъй като, за съжаление, не мога да го работя. Ако можех да го работя и да стрелям само IPS-и и с това да си изкарвам хляба, да, тогава 100% нали, трябва да се правят такива физически подготовки допълнителни, да тичаш за експлозивност, които се правиха на времето в баскетбола. Да мога да тръгваш бързо, да взимаш бързи решения, защото общо взето бързите решения е едно от най-важните неща, които трябва да можеш да правиш в динамичната стрелба. Тъй като нещата не винаги върват по план, така да го наречем. За мен IPS-ито на първо място развива отговорност според естеството на спорта, който изисква работа с огнестрелни оръжия. И там просто трябва да си много отговорен, защото няма празно оръжие. Другото качество, което според мен развива този спорт, е бързина на реакциите. Не бързина колко бързо ще изтичаш 200 метра, а колко бързо ще отреагираш на дадена ситуация с движение, в което участва малко или много и мозъка. Нали? Това са според мен двете най-основни, как да ни кажа, add-ons от този спорт.
Стрелбата за мен не е боен спорт. Но пък има прилика. Това е на първо място дисциплината. В случая в стрелбата безопасно боравене с оръжието и отговорността към него, което за да се спазва трябва съответно да има нужната дисциплина. Другото, което според мен има общо, е, че и в двата спорта трябва да си спокоен. Нито едно, поне от познатите ми бойни изкуства, не предразполага към агресия, така да го наречеме. В смисъл да излезеш и да се сбиеш или нещо от този сорт. В смисъл всеки един учител казва, че това нещо се използва само при нужда в супер крайни обстоятелства, нали? Същото и при стрелбата. Трябва да можеш да се забавляваш, да го правиш безопасно, всичко да завърши с усмивка, както се казва. Всеки би могъл да бъде опасен. Но има една малка подробност, че както когато започнах да карам мотор, тогава спрях и да пия бира. Поради простата причина, че и на една чаша бира на две колела е кофти да се качиш. Също и с оръжието. Си мислиш, че като го имаш, си фанал Господ за шлифера. Не, не си. Всъщност, то води след себе си много отговорности, които ако си нормално мислиш човек, трябва да ги спазваш и трябва да се лишаваш от доста неща, когато си с него. На първо място, безопасна работа и безопасно боравене с оръжието. И строга дисциплина за това как се носи, как се обезопасява, как се гледа и да следва принципа никога няма празно оръжие. Останалото е време, пари и желание. Въпреки че IPC развива много стрелкови качества, има огромна разлика между този спорт и употребата на огнестрелно оръжие в реална ситуация. На първо място състезателя по динамична стрелба няма психиката да използва оръжие срещу човек. Правилата за безопасност са толкова строги, на къде да се насочи оръжието, че дори получаваш професионални изкривявания. На мен ми се случва да взема пистолет и играчка от ръцете на дете, защото просто го врати в различни посоки. Второ упражнение ще правим с насочване, зареждане, насочване и изстрел, което ще изпълняваме последния начин. Бавно, като след зареждането внимаваме пръста да останал извън спусъка и след като насочим, чак тогава пръста влиза в спусъка, хубав фокус на мерни прибори и след това плавно спускане. И прибирате обратно. Дебата за и против огнестрелните оръжия е погрешно поставен. Въпросът не е цивилните граждани дали да имат достъп до оръжие за самоотбрана или не. Въпросът е кой ще има такъв достъп? Какви са критериите, по които ще се дава такова? В държави, където режимът е прекалено рестриктивен, се получава една много несправедлива ситуация. Престъпниците не се интересуват от това какво казва закона. И те имат оръжие. А гражданите не. Аз харесвам една известна реплика, която казва, че не оръжията убиват хора, а хората убиват хора. Аз бих бил много по-спокоен, ако около мен има хора, които притежават легално оръжие, защото те са проверени, че са психически устойчиви и че не са престъпници.
Занимавам се с IPSC близо 10 години. Моят първи треньор беше познат с родителите ми. Каза, отварям клуб по динамична стрелба. Ако децата ви имат интерес, пратете ги да видят за какво става въпрос. И така, аз отдавна чаках баща ми да ме запише на стрелба. От малка се запалих от въздушната пушка на село. Братовчетите ми дадоха да стрелям и се исках да стрелям с пушка. Тати, запиши ме, запиши ме. И накрая съвсем случайно стана. Най-важният ми успех е четвъртото място на световното по пистолет и третото място на европейско с карабина. Спонсори се намират доста трудно. Наистина спортът е скъп и изисква доста големи възможности, за да го практикуваш. За жалост не е олимпийски и това е голяма спънка при търсенето на спонсори. А за да си конкурентоспособен, трябват възможности. Хората с възможности обикновено са тези на челните позиции. Но това мисля, че не е само при нашия спорт, ами и при много други. Освен с IPSC съм минала през много други спортове. Тренирала съм баскетбол, тенис на корт, тенис на маса. Изобщо съм спортна личност и обичам да спортувам и се занимавам с много различни спортове. За да бъдеш във форма на месец, е хубаво да изстрелваш поне 500 патрона. Stand by! IPSC развива дисциплина, съобразителност. Сещам се за една английска думичка multitasking. Възможността да изпълняваш няколко неща едновременно, тъй като в рамките на много кратък период от време трябва да вземеш много решения. Намирам общо между шестовъзството и IPSC в доколкото смятам колко патрона съм изстреляла и колко пари съм дала. Stand by! Първото нещо, което трябва да усвои човек, за да се занимава с оръжен спорт, това е да борави безопасно с оръжието, да е безопасен за себе си и за околните. Отношението към оръжието извън спорта трябва да бъде изключително сериозно и за да го опиша с две думи, бих казала, че това е голяма отговорност. Когато хората разберат, че се занимавам с стрелба и всички са вау, изненадани и въодушевени от постиженията ми. Всеки изстрел, отпускаш само спусъка и продължаваш. Спомням си едно състезание, което считам за най-големия си успех. Неголямо, 3 сцени. Бях си поставил за цел не скоростта, а точността. Възможно най-точно да обстрелям мишените. Възможно най-правилна стратегия да избера. И възможно най-добра техника. След стрелбата бях много доволен, защото успях да го постигна. Успях да овладея адреналина и да не позволя да избързам прекалено много. Защото аматьорите
и начинаещите бързат прекалено много, а професионалистите са тези, които успяват да владеят скоростта и да снижат до такива размери, когато точността е много добра. Тъй като не можах да остана за класирането, тръгвайки си, просто исках да се заинтересувам къде попадам. Казаха ми, че от 40 човека съм на 26-то място. Това, което ми изненада, че аз отново бях доволен от себе си. На другия ден разбрах, че не съм на 26-то място, а съм на 5-то. Просто когато съм попитал, не са били включили допълнителни точки от класирането. Но това отново не ме интересуваше, защото тогава осъзнах едно от най-важните неща в динамичната стрелба, а може би за спорта по принцип. Че не е важно на кое място ще се класираш, защото това на кое място си ти зависи не от теб, а зависи от другите около теб. Това, което зависи от теб, е да изпълниш задачата си. Прецизност, точност, да владееш адреналина, да не позволиш скоростта да определя темпото ти. От тогава всичко това се опитвам да предам и на хората, които тренирам. Един патрон. Желаещите се занимават с този спорт, бих посъветвал първо да намеря добър инструктор и треньор. Относно оръжието, да не бързат да си купуват такова, а първо да пострелят в стрелбището и да намерят най-подходящото за тях. Да се заредят с пари и търпение. Но най-важното е безопасността. Защото много по-важно е да излезем живи и здрави от стрелбището, отколкото нашите професионални или спортни успехи в стрелбата. Когато ме питат каква е професията, ми се чудя какво да отговоря. Когато управляваш малка организация, се налага да съвместяваш доста функции. Управител на стрелбище съм, председател на клуб, треньор, инструктор. Смяна напълнител след изстрел. Началната позиция, леко наклонени. По този начин, едновременно с пускането на понителя долу се хваща новия понител, още тук се поставя понителя, изтича се до позиция и се прави изстрел. Ако трябва да определя IPC с една дума, адреналин, който трябва да овладееш. Когато застанеш на старта, всичко, което си учил, за безопасността, за скоростта, за точността, за правилната стратегия, която трябва да избереш, техниката, която трябва да използваш. Всичко се събира в един момент. И то е... Стендбай! Shooter, if you finish, unload and show me clear. Hammer down. Holster.